Ето докъде докарахме с нашото RSSI. Инициализираме. Инициализира се. И фиксира автоматично предавателя, на който в момента е включен. Това е B, банд 8 канал 5866. Като променяме, пипам антените в момента и променям нивата на сигналите и виждате как двуцветният светодиод приключва приемника, на който работи в момента системата. Сега ще ви разходя по менютата. Значи Search е първото меню, което показва където автоматично може да търсим каналите. Това е сканиране по ленти. По лентите. Автоматично. Ръчен режим на търсене. Това ще изберем на ръка кой канал. Diversity режима. Тук можем да изберем автоматично приключване на активния приемник или ръчно. Ето, ляв приемник, зелен светва, двуцветният светодиод светва зелено, действие на канал, двуцветният светодиод светва червено. Стане го автоматично. Последното меню е Settings. Влизаме в режим Settings. Тук може да изберем дали да търси по канал или по честота. Чакай да ви върна да ви покажа. Честота, канал. Следващото е Beeper. Включен, изключен. Включен. Може да променим името на нашето лого. Тук можем да калибрираме RSSI-то на двата приемника и да запомним всичко в EEPROM. Това е.